Бижутата от злато и сребро трябва да носят държавен печат. Това напомнят от Националната агенция по приходите в Добрич по повод на наближаващия празник 8 март. Ако решите да изненадате приятно от дамата, до вас имайте предвид и това, че маркировката гарантира чистотата на благородните метали. Държавният печат върху златните изделия изобразява стилизирана роза, а върху сребърните – житен клас. Под този знак се изписва чистотата на пробата, като за златото тя е от 8 до 14 карата, а при среброто е от 500 до 950 на 1000 части от теглото. Само наличието на маркировка с държавен печат гарантира качество на закупените бижута. Лицата, които продават немаркирани бижута, се наказват с глоба от 1000 до 3000 лева, а за фирмите санкцията е в размер от 2000 до 6000 лева.